Здравейте хора, в днешното видео ще играем GTA 5. Както виждате имам Lamborghini. То ми е за резерва. Оставил съм го в гаража. Буквално го намерих насред Лос Сантос го намерих. Гледайте от задницата, брат. Най-добрата задница, която съм виждал. И сега само да кажа, че имам да снимам само 15 минути, така ми казаха YouTube. Сега. Днес, познайте, искам барабани. Няма да нарушаваме закона, ще спираме на червено. Но първата мисия, сега ще си правим каквото искаме в момента. Само трябва да маркна едно нещо, за да взема най-добрата кола в света. След това Lamborghini, дето имам. Май вече се дошествате. Вижте само къде ходим. Една хубава малка количка, една мъничка, която за един мой приятел си бяхме говорили в училище. Една мъничка, брат. Малко горе-долу бързичка. Буквално. Да, но трябва да снимаме макс 15 минути. Ще гледаме за 15 минути, когато свършат. Ето го голф. Съжалявам, госпожо, но какво да направя? Ето тук са само богаташи, между другото. Има и някакъв трошлик. Гледайте го. Ето тук. Вече се досещате. Даже вече всичко го снимат. Ето тук паркираме. Ето това е тук. Ето това. Ето това турка вземем. Качваме се в него. И къде да ходим? Къде? Ами към някой... Да си купим някоя дреха. И сега трябва да спирам на червено, мамка му. Много е гадно да спираш на червено. А кога дойдоха ще 20 коли тук. Много е гадно да спираш на червено, брат. Сега. О, да. Тък му свет на червено. Аз обърках пътя малко. Няма нищо. Минах на червено. Първи закон. Тук е червено. Дай назад. Сега чакаме да стане зелено. Буквално сме много близо, на 58 метра сме. Айде стани, де. Айде стани, бе. One moment later. Разгледай. Абе, моята кола ли така бръмчи, бе? Той е скапарски магазин. Отивам да си купа нещо. Здравейте, добър ден. Какво е това? Това са някакви дрежки. Охо! Ей, това. Айде, ето екип. Много ви благодаря. Да сте живи и здрави. Сега да отидем на фризьор. Ето фризьор. Тук нямаш ли някакъв? Ето. Блъснах кола. Втори закон. Пак е червено, мамка му. Искам да ви разкажа едно нещо. Нали, стати си ходим на кино в Пловдив. Всеки светофар наспира само червено. Бас си ужас, брат. Ужас.
Имам два закона за момента. Тръгнахме. Не. Това вече не е сериозно. Добре. Чао. Опа, качих се на борджира. Трети закон, мисля, да. За малко се бъсна в той да е четвърти. Аз съм Криската, брат. Точно на последния момент почва да взривява всичко. Бам, бум, бам, бум, бам. С някакви бомби бяха. Айде де. Много мраза да спирам на червено. Много мразя. Пълен ужас. Така някакъв циганин се разхожда. Просто виждате всякакви коли и гледате, голф количка. Голф кола има. Това е готина кола. Ама не е по-готина от моето Lamborghini. То не е моето де. Мама откраднах. Как е възможно да е толкова време червено? Вижте, не е танка с автобусът. Направо си разказаха играта. Разгле! Минай между тях. Айде, че стане червено. Добре, че аз съм малък и мога да мина. Не, пак е червено. Ужас! Пълен ужас! Има 200 метра. Какво правиш, бе? Един закон за това. Какво правиш, бе? Дърта пияница ми, видиш ли, че има 20 литка. Много е тъп това, нали? Колко минути снимаме? 7 минути снимаме. И... One moment, slide down. Още един lane moment. Lane moment, slide down, което значи един момент по-късно. Разгледай. Ари, бе, карай, бе, тъп! Ох, майко, се гръмна. Той кара, той стои на едно място. Оня най-напред, той е с селския трошък, нищо не прави. Той май няма шофьорска книжка. Съмнявам доста. Опа! 5 закона. 6, що спрях. Okay, no, you're fine. It looks wonderful. I promise. Look, stop stretching out. Is it me? Yeah, so get out of here. Next time. Welcome. Сега видим какви прически можем си направим. Прически. Знаете ли коя ми харесва? Ета. Или пък... Ета. И една брада ще си направим.
Хора, аз и сега идвам. Само отивам до туалет. Бабо! Да? Снимам едно видео. Да. Не. Тука съм, хора, споко. Кое е тази банка, бе, пич? И аз си видя брадичката. Аз модерен се направих, бе. Сега трябва да отиваме да спим. Супер. То мина на червено. Тук мисля, че няма светофари или пак има. За жалост. 11 минути имаме да снимаме още 4 минути, хора. Отиваме да спим и ще правим още нещо. Аре, бе, то докато светни зелено ще стане ден, бе. Гледай го, бе. Разгледай. Тук няма светофари, има само лампи. Имам право да го изпреваря. Ето го, бебчето. Тук ще я намушим някъде. Hello? Няма никой. Вижте го, бе. Вижте бебчето, бе. Най-добра такова. Ще имаме да спим и ще да се видя брадата. Аз съм модерен, бе. Че гличнах малко. Две минути, хора. 2 минути да снимаме. Така. И така, май ден, мисля. Или пък не. Ден ли е? Какво взех? Да, ден е. И хора, сега отиваме да направим едно нещо последно, което не знам какво ще бъде. Аз не знам къде хода, бе. Чакай си взема го в колата. Паднаха ми щоките. Айде влезне в гол в колата, бе. Тъп, Майкъл! Явно ще си такова в моята кола. Хора, това беше от мен. Айде, чао.